Тата седмица на състезателките ни по художествена гимнастика предстои европейско първенство в Виена. Българската национална телевизия ще излъчва директно състезанията от петък до неделя всеки ден. В момента в залата на стадион Раковски има официално изпращане на момичетата или може би е приключило буквално преди минути. Включваме пряко Боряна Тончева оттам, за да разберем какво се случи. Точно така, Цвети, приключи официалното изпращане на нашия национален отбор. Тази година форматът на европейското първенство е малко по-свит. Имаме отборно състезание за индивидуалните гимнастички. Там ще ни представят три момичета и състезание за ансамбъл девойки, където се надяваме много на успехи и на отличия. Тимът на Камелия Дунавска представи днес основното си съчетание. Представи една прекрасна композиция балетна, балетен танц, с която ще се явят на галата. В индивидуалното състезание нашият отбор е воден от Силвия Митева, която днес не участва в изпращането или по-скоро присъства, но не игра, тъй като е леко уморена. Мария Матева, шампионката от държавното първенство миналата седмица, и Невяна Владинова. Доколкото видях първоначалните заявки, Владинова ще играе обръч и сега ще попитам старши треньора на националния отбор Русина Ангелова. Това ли е окончателното ви решение, госпожо Ангелова, и каква е атмосферата в нашия отбор? Атмосферата е прекрасна. Предсъстезателна треска всеки ден. Има, разбира се, какво още да се мисли и да се изисква от момичетата. Заявката ни е дадена. Ще се играят 4 плюс 3 плюс 1 съчетание. Смятам, че Силвия, знаеме, че тя е нашата основна състезателка. Мария Матева ще играе 3 композиции и Невяна ще играе 1 композиция. Имаше леки нервности днес преди изпращането. Как ще овладеете това така психическо натоварване? Смятам, че всички имаме опит в тази работа, така че и с моите колежки, т.е. техните лични треньорки, смятаме, че с тяхна помощ ще се справим успешно. Състоянието на силовето на игра днес, изморена ли е наистина? Нямаме, да се надяваме, че няма здравословни проблеми? Не, няма здравословни. Тя просто пристигна миналата седмица също от Световна купа, беше в Минск и трябваше да има почивка един ден, така че мисля, че всичко нормално върви. Имаме ли поставени задачи, обичайния задължителен въпрос? При нас летвата с художествената гимнастика от години е много висока. Аз не обичам да предричам нещата. Смятам, че откакто съм тук с националния отбор, 2 месеца и половина, направихме всичко възможно, за да ги подготвим момичетата. Пък от тук, каквото каже Бог. Аз ще си позволя обаче да кажа, че много ни се иска да вземе медал Силвия Митева. Това е нейния сезон. Всички вече я слагат сред фаворитките за отличие. И ако си изиграе композициите така, както ги игра, когато печелеше медали на световните купи, се надяваме на отличие, защо не надеждата помира последна. Това беше всичко от тук. Благодаря ти, Боряна, за това включване. Пожелаваме успех на момичетата. А ние сме отделили